Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как режа лозите си. Това е лозето, старо лозе. Подбрал съм тази лоза. Както виждате, формировката е двустранен кордон. Ето, ще започна. Тук имаме два чепа. Тук един и тук един. От този чеп са излезнали две пръчки. Премахваме тази. И тази на две очи. От тук са се развили една, две, три, четири пръчки. Този чеп ще премахнем от тук. По същия начин оставяме тази пръчка на две пъпки. От тук има излезнала една отдолу, която не е необходима. Махаме. Така, това рамо или кордон се оформи с два чепа. От другия край подхождаме по същия начин. Премахваме тази. Тук можем да процедираме последния начин. Можем да премахнем тази и тази на две пъпки. Това също го махаме. Продължаваме нататък. Оформихме един чеп тук. Премахваме тази, старата. Махаме и тази пръчка. И така формираме втория чеп на това рамо. Един чеп, две пъпки. На тук и на тук ще се развива втори чеп. И тук ето вижте как са излезнали. Махаме старото. Махаме и тази пръчка. И отново, без да броим спящата пъпка, режем от тук. До тук. Тук имаме един литорасо излезнал. Трябва да го отрежем още миналата пролет. И по този начин се формира лозата. Два чепа от десния край на две пъпки. Два чепа от левия край също на две пъпки. Така, преминавам към следващата. Това е една сравнително млада лозичка. Също ще развиваме на двустранен кордон. Като започваме от тук. Премахваме тази. Тук две пъпки. Тук на две. И по същия начин на две. Като последствие, ако искаме да удължим това рамо, този литорасол ще ни даде приръст. Можем да го удължим, можем да го скъсим в последствие. И общо взето така е разпределен с разпределени чеповете. Следващото рамо, вижте как е.
Започваме от тук. Премахваме тази пръчка на две очи. Тук имаме една неразвита пръчка и ще се опитаме да се оставим заготовка за до година за чеп. Тук към края на рамото имаме три развити пръчки. В случая ще премахнем старата. Ето от тук. Ето. Двата стари литорасова. Стара дървесина от миналата година. И ще оставим ето тази пръчка на две очи. Ето така се формира. Тази лоза също. Това е една сравнително лесна резидба. Съблюдавайте разстоянията между чеповете, да не са много близо един от друг или да са равномерно разположени. Примерно като тези. Този и този. Впоследствие да не става зашумяване и влошаване на реколтата. Това е за сега, приятели. До скоро!